Здравейте и от мен, уважаеми зрители, в неделното утро и честит празник на София! Предимно слънчево време ни очаква през новата седмица, но преди това днес времето ще се задържи облачно, на места ще има валежи, по-значителни и придружени от гръмотевици, главно в планинските райони в Западна България. До вечерта обаче постепенно ще отслабнат и ще спрат. Максималните температури ще са между 24 и 29 градуса, в София около 25. Вятърът ще остане от изток-североизток и ще е слаб, в източните части до умерен. По Черноморието облачността ще е променлива, преди обяд по-често значителна и на места ще има слаби валежи от дъжд. Максималните температури ще са между 24 и 26 градуса, близки до температурата на морската вода, а вълнението на морето ще остане около 3-4 бала. Облачно време и в планините, ще има и валежи от дъжд, като в масивите в Западна България ще са значителни по количество. Ще духа умерен вятър от изток-североизток, в западните райони от юго-изток. Максималните температури в курортите ще са от 13 градуса на Леко, около 17-18 в Боровец и Пампорово и до 21 градуса в Банско. И към времето на Балканите, валежи се очакват само в централната част на полуострова. В западните райони ще бъде предимно слънчево, в източните с разкъсана облачност, след обяд до слънчево време. И у нас през новата седмица ни очакват повече слънчеви часове. Минималните температури ще се понижат още и ще са между 11 и 16 градуса, а максималните ще са между 23 и 28 градуса. Вероятност за слаби валежи има главно в сряда и в четвъртък, но ще са предимно над Западна България. Такава е прогнозата за времето. А сега отново имам удоволствието да предам щафетата в неделното празнично утро на Жоро Любенов.